Здравейте, аз съм Михаела Филева. Ако искате да сме опасно близки, гледайте Close Up с мен по The Voice. Здравейте, аз съм Сандра. Започва поредния епизод на Close Up. Днес ще прекараме деня с една уникална и млада изпълнителка, а именно Михаела Филева. Нямам търпение да видя как минава един нейн ден, затова направо може да стартираме. Айде! Ти се носи в бока на музиканта. Само искам да ти покажа нещо. Какви са тези 69-ки тук на стаята ти? Така ме посреща. Здрасти. Добре, заварила да се вика. Това не е твоята къща, това е... Това е студентската ми квартира, така да се каже. Общежитие. Моята официална сесия в нощ ще приключи. Така ли? Да. Вече е Браво лято. на тебе. Успя ли да вземеш всичко? Как да, 13 шестици. 13 шестици? Да. Имаме зубър. Да, това е факт. Поканили сме си зубър в Close Up. Добре, аз искам да те питам принципно, между другото, тук ти ли си правила как да изглежда? Да, всичко си е мое, смисъл като се огледаш, нали е това отзад, ако щеш дори. Това ми е, как се казва, реалната стена на Фейсбук. О, не, колко яко. Окей, да разгледаме, да ми покажеш някакви неща, които са си твои, те кефът и са ти любими. Това ще е много яко, наистина. Много обичам бижута и аксесуари, такива, някакви големи, тежки, колкото повече, толкова повече. Да. Да, и ето сега, примерно това цялото нещо е с такива неща, съответно. Да. И съответно, нали, отваряме тук. Леле, много яко. И така. Касетката. Това много ме кефи как това се ползва за аксесуар, нали? Да, малко хипстърска история. Ох, аз толкова обичам да разглеждам такива работи. Надявам се да не ме възприемаш като много нагла, но веднага ми е много интересно. Рови. Да, разрешава ми. Това е много яко. Покажи ми всъщност ти твоите любими неща. Аз така ще ги разгледам, но може би няма да разбера много, така че... Чак любими трудно ми е да кажа, защото аз наистина нося всичко. Обичам много цветове, такива шарени неща. Тоест всеки ден носиш различни неща, така ли? Да, много обичам да ми е цветно. Тия тиранти много ги харесвам и обичам и такива, защото крещят. И като цяло много обичам всичко да крещи по мен. Яки са много. Имаш всякакви неща. Време на време в живота ми се налага да бъда и дама. Това, което също е много различно от крещящите неща, дори от това. Съвсем различен стил, като че ли... В смисъл, търсиш ли си конкретния стил или каквото ти е настроението? По-скоро каквото ми е настроението. Единственото, което аз знам за стила си е това, че е шарено и ми е удобно. Това е много ценен пръстен. Това е от, така да се каже, първото ми самостоятелно видео. Чики. На опасно близки имаше Влади с едни такива пръстени. Да. Супер, покажи ми още някакви неща, които на тебе са ти... Мога някакви дрехи, ако искаш да ти покажа. Да, това със сигурност, но ми е интересно. Най-любимите ти са едно... Вещи, да. Ето, сега примерно, сещам се, тая книга. Добре, супер. Така, и за рождения ми ден, най-добрата ми приятелка 12 часа тук се появява с тази въпросната книга. Да, много мило и тук ти е написала някакво... Да, честит рожден ден и така нататък, колко съм прекрасна, защото все пак ми е приятелка. Тя трябва да е един от хората, които да те харесва много. Да, не, че ме харесва много, те са твърде критични даже понякога, обаче те пък нали, заради това са приятелите. Твърде критични ли? Да, но някакси аз се го изисквам от тях, защото в този живот достатъчно хора има, които те хвалят и ако приятелите не са ти откровени и не ти казват, моето момиче е не така, нали? Няма някакси кой. Но важно ти е критиката, така ли? Да, ма как иначе? В смисъл, това може би е едно от Защото каза прекалено критични, затова ми стане интересно. Прекалено, защото никой, как да кажа, нали, обичаш критиката, когато е градивна, в която ти се натякват някакви неща, които не са ти недостатъци, ти го да осъзнаваш. Някой ти идва в повече, но пък съм им благодарна наистина. Ако се опитваш да поправиш всичко, това означава, че се опитваш да се харесаш на всички. Което първо е безмислено, второ невъзможно. Как се казваш? Михаела Филева. Какво работиш? Деец на сценичните изкуства.
Каква зодия си? Телец. На колко години си? 21. Какво си завършила? Математическа гимназия и в момента съм в процес на завършване на Музикалната академия в София. Обвързана ли си? Да. Колко си висока? 1,76. Какъв размер обувки носиш? 39. Какъв размер дрехи носиш? Понякога S, понякога M, в зависимост от модела. Кой е най-хубавият ти спомен? Не мога да се сетя за конкретен спомен, но красив спомен бих нарекла онзи спомен, който те кара да се връщаш по някакъв начин към него. Кой е най-лошият? Гледам да не помня лоши неща. А какво закусваш? Някакви много такива калорични закуски. Често, примерно, банички с бузия, такива от този тип неща. Червоугодник съм и толкова голям. А кафе пиеш ли? Не. Пия максимум 3 в 1, защото ми е такова по-леко. Като пия кофеина не ми действа добре, като пия кафе и почвам да треперя. Днес кафе 3 в 1, нали така? Защото няма друго. Днес кафе на мен си е така. Да. Искаш ли между другото да ти направя 3 в 1 или някакви сладки? Много искам, докато се прави кафето, да ми покажеш дрехи някакви. Добре. Също. Хубаво. Така, това е моят гардероб. Съответно, нали... Да, тук пак си правила някакви неща. Всичко в този живот трябва да бъде украсено и разумно. Да, което между другото веднага ме навежда на мисълта, май си доста подредена. Подредена съм. По-скоро организирана. Това е роклята, която според мен всяка жена трябва да притежава в гардероба си. Ще ви обясня защо. Това нещо се носи без бельо, защото има. Да. Бельо. И става, значи показвам, ще го облека върху дрехите. Може да засичаш за колко секунди се случва това. Цак, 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 колко слагаш през рамките и си облечен. И на всичкото отгоре след това получаваш комплименти. Боже, колко си хубава дрес. И това е вълшебната рокля, аз така я наричам. Това са ти шалчета? Шалчета, джувки от този тип неща. За какво ги ползваш? В смисъл за шалове? За каквото стане, за каквото ми дойде. Защото са много сладки. Слагам ги като гривни, слагам ги като кърпи на главата, слагам ги за всичко, за шалчета. Както ти хрумна. Да, виж това сако. Между другото е яко. Изглежда малко странно, обаче според мен е яко и за сцена би било много готино. И не знам какво друго да ти показвам тук от дрехите. Ето, примерно, скоро си купих един панталон, пола, каквото там се сетиш. Рокля... Да. Е такова. То е наистина къси панталонки и тук целите ти крака са навън. Да, много е готино. Да. И е интересно, защото уж си с дълги панталони, обаче само ти си знаеш. Те са много яки. Те са много яки. С изкараните джобчета. Жестоки са. А тези ти ли си им ги правила? Не. Така са си? Да, така са. Много са яки. Те много ми харесват на мен. Има ли някакъв, примерно, някой човек, който много да ти харесва как се облича или някакъв модел на подражание, дори ако щеш така да ти го кажа? Гуен Стефани. Да. Много се кефя на Стани. Именно защото е такова малко бунтарско, момичешко, фънки, яко. Да. Потничетата. Наистина точно изглежда интересно, цветно и адски удобно. А за тебе ти е важно удобното? Важно ми е, да. Добре, те станаха кафетата. Да, супер. Другата ми голяма страст, това са чашите. Така ли? Да, много обичам чашите. Как да обясня защо? Или го харесваш, или не го харесваш. Как така си харесваш чаши? Примерно какви чаши? Сега ще покажа чаша, която си вземе. Това ми е много странно. Колко е странно? Ето ти чаша. Не е ли разкошна? Ми кажи. Интересна е, ама смисъл, никога не бих се сетила да си я взема. Когато видите ето този човек, дайте му една чаша. Планираш ли си дните? Мисля, как си планираш дните? Правиш ли си графици? Имаш ли си тефтер, в който да си пишеш, примерно, какво имаш да правиш и такива неща? Или изобщо как ти се получава? Преди, да кажем, допреди 2 години, може би нещо такова, имах един огромен тефтер, който разнасяме всякъде със себе си, където някой път пишех някакви много странни неща, дори от типа изхвърли си боклука, защото да не забрави, разбира се. Да. След това, когато вече навлязоха тия смартфони, където успяваш да организираш деня си там, го правя чрез това. Да кажем, ето, 26-ти, написала съм, че трябва да дойдете в някакъв час вие, за да ви посрещна. И оттам нататък са срещите ми. С хората, къде, кога, в колко часа трябва да бъда. Планирам си тук всичко по часове и по дни и това ме улеснява много, защото когато си организиран,
нямаш представа колко много могат да бъдат тия 24 часа. Планираш си дните, а слагаш ли си една голяма цел, примерно? В смисъл нещо, което... Да, със сигурност. Аз винаги съм казвала, целта е онова нещо, което ти показва пътя, макар не съвсем точно и ясно. Защото така съвсем метафорично аз си го представям една гора пълна с мъгла и там някъде един връх, който ти свети. И ти пред тебе е пълната мъгла, но от този светещия връх ти виждаш горе-долу на къде трябва да ходиш. И малко по малко, със всяка следваща крачка, мъглата в гората започва да се вдига. И когато нямаш тая крайната цел, ти просто се луташ и нямаш представа какво точно искаш. Защото когато не поставяш конкретни цели, няма как да стигнеш до нещо конкретно. Избягвам примерно да си кажа, сега сигурно това няма да стане или... Напротив, обратното. Дори когато има много малък шанс, продължавам да разсъждавам по този начин. Нещата ще бъдат наред, това ще се случи. И истината е, че дори в някакъв много малък процентов шанс, когато има, нещата наистина стават така. Нали ме пита за това какво е кашон-бол? Ето това е кашон-бол. Кашон и бол. Да, и топче. И идеята е, също така това е от кашонче от чаши. Как се прави? Казахме за чашите. Слагаш, много важно, тук напред последната. Ама сядам или как съм? Сядаш на леглото. Това си има... Ето, взимаш едното топче, игра за двама. Когато оцелиш в крайните две прегради, отпред, това ти носи 2 точки. В средната преграда е 1 точка и, много важно, ако успееш да вкараш топчета от тук и то да падне отзад, ти носи 4 точки. Играеш до 10. Добре, равни. Това ти беше първата игра на кашон-бол. Да оставаш да те бие в кашон-бол на твоята собствена игра. А кой го измислил това? Ами, реално аз и приятели ми. Да. Много е добро. Ево, какво ще правим сега? Така, да, трябва да изчезнем, защото деня трябва да започне. Вече тая активната му част. Пихме кафенце, видяхме се, обаче трябва да се свърши малко работа. Добре, супер. И? Така, отиваме първо на една среща за един фестивал. По път и по-скоро на място може би ще разбереш и вие за какво става дума. Добре. Ще видим там направо, ако искаш да ми кажеш. Да. Между другото и тук е така. Русе, където пише. Ела да те заведа в Русе. Добре, Ето тук си сядаме, много често с квартирантката ми. Седни смело. Или ако не те е страх от високо, разбира се. Не ме е страх. Да. Сядаме си и си пием чайчета или си закусваме така тук и си говорим. Готино е, между другото. Към 7:30 вечерта залеза точно там, слиза за този белия блок и изглежда брутално. Се носи в тия арабските държави, като не знаеш, всичко е бяло и синьо, е така. Да. И разкошно е. Супер, и какво? Тук е... Закусваме, примерно. Кухнята. Особено като... сядаш си е така. Става ми лошо, както правиш честно. И тук ти е всичко, което си ядеш. Такъв и така. Добре, в смисъл това много страх ме фаща, като те гледам така. Моля те, стой. Моля те, елате. Добре, айде. Колкото и да обичам сензации. Това би било толкова яко в предаването, тя аз да умра. Престани, бе, как мога да говориш така? Чувстваш ли? Да. Какво? Всичко. Опитвам се наистина да усещам абсолютно всичко около себе си. За какво се гордееш със себе си? Че съумях по някакъв начин да обгърна ежедневието си и да го посветя единствено и само на музика. Кой е най-големият ти успех? Това. Кой е най-големият ти неуспех? Щастлива съм, че нямам големи неуспехи. Обичаш ли? Да. Кой? Моето момче, семейството си и онези критичните приятели. Искаш ли да се омъжиш? Не. Влюбвала ли си се в жена? Не.
вече сме тук. Аз между другото казах на Мако, който ще благоволи да ни, да ни отдели време днес, да ни среща тук. Мако, така се радвам да те видя. Здравейте, заповядайте. За мен е чест. Как? А кой чакаме сега, Миша, всъщност? Чакам един мой адаш, Михаил Стефанов, който е организатор на един много готин фестивал, на който аз водя един workshop. Здравей. Това ли е твоя гост? И добре, че дойде той да спаси положението, да разкаже какво става дума. Здрасти. Аз съм Мако. Привет, здрасти, аз съм Мишо. Добре, идеята сега за вас, нали, малко да ви светне, що сме тук. Да. Е един фестивал, който той прави в Видин. И това как да го съвместим, аз за втора година да водя един workshop там, по пеене. И идеята на фестивала е да подкрепи децата в Видин, младите хора в Видин и в региона основно. Ти имаш нещо в Видин? Не. На които по принцип нищо не им се случва. Самия фестивал през деня, всъщност той е много интензивен. Те по цял ден са заети с това, което са избрали като предмет или като workshop. А вечерите има от 7 дни, има 5 вечери, в които има някакви събития за града. Влизайки, нали, ставих част от нещо такова, те ми стават като дечица е много тъпо, защото, нали, те не са чак толкова по-малки от мен. Да, никъде не са малки. Това ще я питам, толкова ли са малки? Ами не, обаче, знаеш колко е готино, като виждаш, че някакви хора се зарибяват и примерно ти си отиваш, те ти казват, до година ще дойдем пак, нали, на този workshop. Много е хубаво. Супер. Добре, хубаво. Дързай. Какво се реши? Реши се това, че аз ще отида всъщност от първия ден, като ще пътувам от обзор през нощта. На 28, т.е. от втория ден. Няма да съм там за съвсем официалното откриване, но за първия workshop. Ти записа ли си вече? Да. Някои хора така работят. Няма как. И след това на първи през нощта пътувам за Варна. И си тръгвам. И си гледам да съм си свършила всичко. С кукличката, което е моята кола. Аз така я наричам. Добре, беше много приятно. Оставям ви да ядете, да. Рано се познахме. Добре, чао, мерси. Ще се чуваме. Да те гушна само. Айде. На фестивала. Мерси много. Чао, моето момиче. Ако искате да тръгваме, защото трябва да... Ако не искаме? Ако не искате, ще трябва да ви принудя. Някакси. Да, отивам в момента при моя стилист и си говорим, за да знае кога да ни задържи вратата, за да влезем. Добре, ние сме долу вече пред тая врата. Много хубаво местенце. Да, ти знаеш какво искам и... Разбира се, ти даже като имаш дрехи за пране и ги носиш, аз ти ги прересваш. Идеята тук е, че днес той има задача да ни... да измислим всъщност какво ще обличам на концерта на Джеси Джей, защото ще подгрявам в събота. И понеже това ми е последния ден в София преди самото събитие, доста от нещата всъщност, които днес ще донаправим, са свързани с това. Тоест, как ще изглежда всичко това нещо на сцената, ще минем през танцорките ми. И всъщност да, аз как ще бъда облечена, защото това не е важно от изглеждането, точно колко си облечен. Да, точно колко си облечен. А не как. Аз имам един фаворит, който е ето този, виждаш защо. Като цяло. Добре. Мако. И това са ни... Да, малко точно. И това са ни бели чорапи и скецове. Може би ще е най-окей, да. И златните бижута, но другите просто трябва да ги облечеме, за да се видиш. Така че грабвам няколко, влизаме там. Добре, ние сме готови с първата дъвка. Визия. Да. След така някак обаче ще застана, за да мога, нали, да се видя. Супер, това е много яко. Не мога да реша дали да не е по-просто или да е по... И така е яко. Добре, дай всичко, което си намислил да пробвам и ще изберем крайна сметка. Кое е добре, нали? Да, айде. Мислям, че онова ми харесва повече. Онова покрай врата. Да, първото е, тази материя някакси много ми спарва. Вече съм 2 минути с нея. Не говорим за блузата, за колието. И за колието, и за блузата говори. Това не е лошо. Харесва ми това, че е много семпличко такова. Да, и... Да. Би ли това, ти ли си там?
О, това е много яко. Ами аз искам да ти кажа, че според мен имаме победител. Това ли е? Ами много ми харесва. Да, има и последно. Да, и Ще да видим ми всичко, харесва. което си подготвил, но на мен това много ми харесва. Добре, това също е яко. Аз съм раздвоена между това с жълтите букви Да. и това. И какво стискаме с ръцете на онова? Искаме си ръцете, да. Косата? Какво да я направим? Косата, ретро вълната, мексиканската Айде вълна. стига вече с това! Престани! От време на време ще дигам. От време на време ще дигаш и ще си така. Не съм момче! Точно. Значи, правим я тази, обаче после вече не. Добре. Искам обещание. Обещавам ти. Сега ще ме караш да търся някаква друга. Кой е най-добрият ти приятел? Трудно ми е да кажа само едно име. Ценя много от хората в ежедневието си. Какво харесваш най-много в тях? Това, че ми дават сила, когато имам нужда. Това, че са до мен, когато имам нужда. Това, че идват вкъщи, за да чистят, когато аз не мога да го направя. И всички тези малки неща, които ги правят толкова специални. Как си наранявала някой, който обичаш? Предполагам с несъобразителност, с липса на внимание, с липса на време. А как са те наранявали? По същия начин. Ти си неочаквано добра. Комбинация от човек, който се е занимавал твърде дълги години с математика, в момента е отдал сърцето си на музиката. Правила ли си секс? Никога. А любов? Да. Правя предимно единствено и само любов. А каква е разликата? Емоционалната възбуда, усещането, това да се чувстваш цяло с някой. Отгоре или отдолу? От всякъде, Самозадоволяваш ли се? разбира се. Какво искат жените? Всичко и то веднага. Какво искат мъжете? Най-голямото всичко на този свят и ако може още по-бързо. Правила ли си тройка? Не, А би ли правила? по-скоро не. Според мен тези неща са много лични и персонални между двама. Кой е най-красивият мъж? Моя. Какво решихте в крайна сметка? Ами, тази черната фланелка, дългата, и тия готините бижути ще е супер. Да, ще си златна и звездна и блестяща. И ще ми е удобно. За тебе най-важното, за мен е Ами друго. важно е. Не може, смисъл, като стъпва човек на сцена, трябва да си... Да, разбирам. И аз мисля, че е най-готиният избор това. Честито. Булка. Готиното е това, че той ме нацелва. И това, че примерно знае, че аз искам да ми е удобно, че ще бъда с кецове или с някакви равни обувки и измисля нещата така, че да изглеждат яко по този начин. Хора, ние трябва да вървим, защото... Ами да, защото момичетата ме чакат вече 20 минути. Взела ли си? Къде отиваме сега? В залата на The Center. За пак със същата идея да направим нещата за Джеси. Добре. И така. И трябва да стане бързо, защото залата има някакво време. Айде. Благодаря ви, Зейка. Достатъчно бързо ли е така? Тук сме вече пред залата на The Center. Здрасти! Ще довършваме и ще ми натикват в крайниците движенията, които са от хореографията за Джеси. Кеф ли те да танцуваш? Да, адски много. Това ми е... не знам. По този начин си изразявам чисто физически тая емоция, която правиш иначе чрез пеене. Ти как си ги избра? Смисъл, те ли как се случи така? Ами, имах няколко варианта, още покрай работата за опасно близки за видеото. И за мен е много важно първо какви хора са екипа ми. И ако те не са яки,
по моите критерии за якост. И не са свестни, въобще не се хващат. А какви са твоите критерии? Ами, много е важно за мен да бъдат дисциплинирани хората, с които работя, защото аз се опитвам да бъда такава. Сега ще ти козируват ли като влезем? Не. Дисциплината не се изразява в това. А в какво се изразява? Ами, в това да вършиш нещата, когато трябва и както трябва. И ето, моите момичета. Здравейте! Как сте, мили мои? Малко ми танцувахме до сега. Ти как си? Добре, съжалявам, че ми закъсняхме малко. Може да се превиш? Здрасти. Да, отивам направо да се обличам. Аз съм виновен. Не, аз тук ще се проблема. Само една секунда, извинявам се, че ви прекъсвам. Вие сега какво точно ще се случва сега? Ами, може би към тях, защото те са... За Джеси Джей се готвиме, тя потрябва. Опасно близки, само че сигурно. Да, смисъл по-скоро с танците, какво правите? Тя не ги знае ли ги, докъде? Ами аз знам, не се смей така, защото бях на една репетиция, тя ги нямаше, защото ходиха да гледат Сиара. Ама после не се снимахме с Сиара, снимахме с Михаела. Това няма че. Да, понеже те не бяха тук, когато го учих последния път, затова така оклончиво. Но да, знам цялата хореография, трябва да я изчистим. В Гревес като цяло опитва се да се учи, няма много време да го прави, но има желанието, което може би е началото. Добре, аре се оценяваме време. Окей. Добре. Загрей се ти го. Значи сега ще видим за какво става въпрос. Добре. Днес кафенсина. Сантра. Това ще лезе много лигав. Ама наистина ти си скеч. Какъв е смисъл на живота? Да правиш това, което обичаш, да посвещаваш времето и вниманието си нещата, които те правят щастливи.
защото е достатъчно кратък, за да си губиш времето с глупости. Вярваш ли в Господ? Да. Каква е реалността? Това, което ти възприемаш, твоето усещане за всичко около теб. Страх ли те от провал? По-скоро не. Просто защото знам, че той е неизбежен и че живота е една такава синусоида с възвишения и спадове. И трябва да си готов за това. Защо хората умират? За да отидат на едно по-хубаво място. От мен зависи. Абсолютно всичко в моя живот. Какво не ти се получи? Не знам. Гледам да не мисля за нещата, които не ми се получават, защото това ме натоварва. Искам живота ми да бъде изпълнен с цветни и хубави неща. Затова гледам да не мисля за това. Аз съм горд собственик на... Една стая с лилави стени и прозорци навсякъде. Добре. Имаме си го и снима, но те, че аз ще си го доразцъкам. Отидете при Василен да не забравяте. Мише, какво става? Много яко стана, между другото. Какво правим сега? В смисъл, вие... Ние ще трябва да изчезнем от тук. Всъщност, свършихме си тук работата с хореографията. Те си свършиха работата. Аз с хореография нищо не съм правила. И така. Какво правиш? Някои неща са където куца. То не е където куца, където те винаги това казват. Защото аз казвам, това само не ми е удобно насам. Може ли дупер да не е насам, да е насам? И те, ще ти стане удобно. Добре, супер. Какво, тръгваме ли? Да, тръгваме, само отивам да се преоблека и изчезваме. Добре, а отиваме къде? Към Монте. Добре, супер. Студио. Супер, да. Много ви благодаря. Стигнахме? Да, влизаме в Тук... Монте Хаус. Нито едно предаване не сме снимали тук. Предполагам. Това е, защото това е най-якото студио. Сега всъщност идваме тук с конкретна цел. Да. Защото с нощи си замръкнахме тук, в някакви часове на нощта, усъмнахме си тук, добре се тая. И направихме един трак, много приятно як. Реално идваме да го чуем, да видим дали ще може да развием някакви неща по него, т.е. дали ще ни дойде музата. Ако не дойде, просто да си го чуем и да си го пратим за при нас. Айде да си го пратим с този път. Добре, дай да го чуем сега на прясна главица. Реши това да ти е Ами дай вокала. да се смени от двете, смисъл, виж колко е щанчено. Сещаш ли се? Да, добре. И да се преливат. И реално на третия квадрат чак влиза това, което... Да. Даже на последния, всъщност. Да. Е, тук е чупката сега. Е та. Сещаш се? Да. И е тук чак. Чай да довършим всъщност какво да...
I've always been there. Многото текст. Айде да не е правилно граматично. Виждам ви. I wanted you to be there. Every day when you were away. I've always been there for you. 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 I've always been there. I've always been there for you. Красива ли си? Да. Кои жени са красиви? Онези, които биват гледани с любов през очите на любим човек, няма как да нямаш самочувствието, че изглеждаш добре, че си красив. А как да станат красиви, ако не са? Няма некрасив човек. Има неправилно гледащ. Умна ли си? Да. Какво означава да си умен? Да си умен означава наистина това да се умяваш по някакъв начин да се радваш на живота. Да си умен означава да взимаш решения, които те правят щастлив и удовлетворен. Да си умен означава просто не да не бъркаш, а да знаеш как след грешката си да поемаш последствията. Колко пари са достатъчни? Зависи за какво. За теб. Зависи за какво. За хубавите неща в живота не са нужни пари, всички го знаем. Колкото е клиширано да звучи, тези неща затова са клишета, защото са верни. Каква музика харесваш? Всякакво. Силно вярвам в това, че във всеки музикален стил може да се намери нещо стойностно, но специално моята музика е джаз, фънк, сол, R&B. Такива разни груви нещица. Намерих една приятелка във Фейсбук, пише някакви супер яки стихове на английски. Ама такова много приятно и много слънчево и много всичко чудно. И точно структурирано куплет, куплет, припев, куплет, куплет, бридж, разбираш, все едно е писано за песен. И много... Все едно е писано за тебе. Все едно е писано за... Да, разбираш, просто си го намериха, така много хубаво нещо излезе от този Фейсбук. Добре. It was just another sunny day. Somehow I felt in a different way. I saw you by surprise, and I fell in love into your beautiful eyes. Your smile was shining over me. You were the only one my eyes wanted to see. I saw you by surprise, and I fell in love into your beautiful eyes. When I first met you, I thought I needed to get you. I felt like I had known you forever, sharing my feelings with your feeling. It's what I wanted ever. What I wanted ever. Много яко. Да, много яко, наистина. Преди да влезеш в тази среда и сега, когато вече си вътре в нея, първо какви са разликите? Какво си представяше, примерно, първо, че ще бъде вътре? Имах някакво убеждение, че да правиш музика и т.е. ти като артист или пък групата като такава си абсолютно самодостатъчни. И много силно вярвах в това. И в един момент, когато минаваш от другата страна и виждам, че това не е точно така. И за това да се прави хубава музика, която да стига до хората, стои един доста голям екип, който си върши добре работата. Кои са нещата, които дори ако ще мотивират да се бориш и да ставаш все по-добра в работата си, защото това ти е работата в момента? Да. Надявам доста дълго време да е така. Първо мотивация ми дава много силна това, че аз крайно горя в това да правя музика.
това ми носи щастие, удовлетворение и всичко това, за което нали, всеки артист копне. И когато си намериш твоето нещо, т.е. мястото, където се чувстваш, че тежиш като камък. Щастливка съм, че съм в това музикалното семейство, защото тук има много артисти, които не спират да работят. И виждам как се върти колелото и как трябва да се случват нещата. В момента говоря, нали, дори в частност за Граф. Той е един от хората, които наистина неспирно, неуморно бачкат. И като мотивация ми действа това, че виждам един амбициозен, безкрайно талантлив и също толкова успешен човек, който ми е като музикален баща. И това много ме мотивира. Виждам как той години наред не е спирал да става все по-добър и се е запазил човечен и истински, което е толкова яко, че просто нямам думи. Добре, а имаш ли някакви неща, които да са ти трудни? Гледам да не си хабя енергията за маловажни неща, които аз, разбира се, слагам в категорията маловажни, или за неща, които не зависят от мен. Имаш една такава, нали, мисъл, че да се ядосваш и да се наказваш, нали, за грешките на другите. И гледам да не се ядосвам, да не се наказвам заради това, че някой не прави нещо или някой не върши нещо. Гледам себе си и много си уверявам в това, че моя път си е само мой, никой не може да ми го вземе. И съответно аз не искам да бъда в твоя, ако моите да не искаш да бъдеш в моя и всичко да е така чисто и коректно. И пестя си енергията. И това ме мотивира да се справям бързо. Съобразяваш ли си с това, какво е модерно да се слуша? Не до там. Харесвам много... Вие всъщност чувате какви неща ние си ръчкаме тук и какви музики си правим. В крайна сметка, усещането ти за музика не е нещо преднамерен. И ти или го правиш, или не го правиш. Когато нали, ти си продуцираш някакъв трак, то си е твоето светоусещане просто пречупено през музика. И хубаво е, когато едно от тези парчета, които наистина са се изляли в такъв момент, станат популярни и станат харесвани. Защото мисля, че няма усещане, което да се сравни с това. Точно хората да харесат душата ти чрез музиката ти. И всъщност аз няма как да говоря за това много, поради простата причина, че аз нямам толкова много излезли проекти и сингли. Но с времето наистина много се надявам и се моля хората да харесат душата им през музиката. С две думи, няма да започнеш да си нагаждаш музиката по хората, ами се надяваш те просто да харесат това, което правиш. Ами да. Със сигурност ще има онзи момент, в който се вслушвам в думата на музикалния процент, който е Графа. Той някакси успява, набарава някаква формула, която не знам как да я откраднем всички, за правене на хитове. И когато докосне той някаква идея, неволно някакси го пречупва съвсем успешно и това става нещо харесвано, което пък е супер. Да не го казвам за трети път. Това, че се надявам в бъдеще просто хората да харесат душата им през музиката. Какво не те бива? Не ме бива във всичко ме бива. Кои са любимите ти филми? Не мога да сетя за конкретен любим филм. Не знам, харесвам много комедии, защото ме разтоварват. Харесвам... Ето, сещам се, Beautiful Mind. Разкошен. Четеш ли книги? Да. Какви игри играеш? Кашонбол. Каква беше? Такава каквато съм и сега, само че малко по-ниска. А каква стана? Малко по-висока. Ако не беше станала певица, каква щеше да си? Софтуерен инженер. Каква никога не си искала да си? Тъжна и безцветна. Как избра да си това, което си?
изключително банално. То си ме избра. Как според теб се правят най-добрите избори? Със сърце, като му насочиш пулса с малко мислене. Ако сега беше на 16, какво щеше да направиш? Щях да решавам задачи по математика от сборника при господин Величков. Какво ти е най-важното качество в хората около тебе? Честност. Ама от най-честността прямостта. Сигурна ли си? Да. Когато някой е прям с теб, има два варианта за тая прямост да стои добронамереност, в която просто си честен и откровен, за да не си губиш времето с глупости. И другия вариант да си прям и откровен уж, с цел да бъдеш просто язвителен или заядлив. Всъщност в този целият ден вие срещате с много хора от моето професионално, така да се каже, обкръжение. И никой от тях не си позволява да ме заблуждава. И те всъщност заради това са около мен. Защото ако нещо не е окей, те ще си кажат веднага. Без значение дали става въпрос за работата ми, или за отношението ми, или за каквото и да е. Знаеш, кое ми е много интересно да ми кажеш? Кои качества според тебе са най-важните за това да си добър изпълнител и артист? Първото, според мен, адски важно нещо е това да го обичаш от цялото си сърце и да подаряваш душата си в това, което правиш. Второто много важно нещо е, според мен, да си дисциплиниран. Да знаеш точно какво и кога искаш да ти се случва. Да си организиран. И хубавото е, че някакси около мен хората са такива. Пак ще дам за пример Влади, но за мен той е еталона за човешкото отношение в един успял човек. Никога не съм виждала той много съм съгласна с теб, да поглежда отгоре на някой, без значение колко той за нищо не става и без значение за каква сфера става дума това. А как реагираш, когато нещо на тебе много ти харесва и мислиш, че е правилно и всички останали кажат, че не е? Ядосвам се. Почвам да казвам, вие не сте прави и някакви от този тип неща. И какво случва накрая? Зависи от ситуацията. В смисъл, понякога те се съгласяват с мен, защото прямо наистина съм била права. Някой път, когато само аз така съм си мислила, минава време и си казвам, сега май ще трябва да си призная, че сбърках и с неохота го правя. Добре, с две думи няма крайности. Какво значи няма крайности? Смисъл не си мислиш, че винаги си права. Мисля си го. Обаче, за съжаление, понякога осъзнавам, че не е така. И, както вече казах, с неохота, трябва да си призная. Имаш ли много проблеми? Като всеки нормален човек. Трябва да отговоря конкретно. Не знам. Предполагам. Не съм много в никакъв случай. Просто си грешавам бързо и те изчезват. Как решаваш проблемите си? Като съм много експедитивна и организирана, опитвам се просто да намеря най-бързото и ефективно решение и да го направя веднага. Не обичам да имам неща, които да висят, още повече, когато това са проблеми. Псуваш ли? Много рядко, само когато шофирам. Имала ли си пъпки? Да. Какво значи оргазъм? Висша форма на физическо удоволствие. Какво значи секс? Това, което ти носи висшата форма на физическо удоволствие. Как се правят деца? Чрез висшата форма на физическо удоволствие. Кой е Господ? Господ е той, с главно Т. Интересува ли те хорското мнение? В абсолютно нормалните граници, защото живеем в социум и сме социални животни. Би ли си сложила силикон? Не. Би ли си направила пластична операция? Тук може би не бих отговорила толкова категорично, но за сега не мисля, че има нужда. Хубава или умна? Хубава и умна. Усещам от тебе, че не обичаш критиката. Въпреки, че казваш, че много искаш хората да си искрени с тебе, много не харесваш критика. Всеки си е скъп на себе си и аз си се харесвам. Това е много хубаво, между другото. Това е супер яко качество. Сериозно ти го казвам.
За мен, надявам се да е така. Аз така мисля, да. Това ти дава усещането, че си щастлив, защото чувстваш се добре в кожата си. И от гледна точка на това, че аз съм си скъпа, предполагам, никой не обича някакси да му казват негативни неща за него. Просто ми е интересно, че нали, хем ти е толкова важна, хем не приемаш всякаква критика. Това искам да кажа. Разбираш, просто го виждам като някакъв вид малък контраст между двете. И просто ти обръщам внимание, нали? Ако не ти е приятно, няма да го кажа. Даже ми е интересно, защото пък, когато някой те гледа отстрани, нали, ти виждаш ли някакви неща, които при нас няма как да видя сама в себе си. Аз това го разбирам при нея. При мен? Не мога да разбера Сандра, защо не го разбира. Мисъл, всеки иска според мен да чуе някаква критика, просто се надява да не го критикуват. То ясно, че не му става приятно. Ама не. Вижте сега, има си критика, която е яко да я чуваш, бе, човек. В смисъл, има си неща... Като например? Като например, когато сме тук в студиото и човек, който стои зад пулта ми каже, това го изпя фалшиво, поправи го, или това беше гадно, оправи го, разбираш ли? Но това е градивна критика, защото целта е да стане нещо хубаво. Твърде често в критиката има капка истина. И трябва си, как се казва, емоционално или някакси готов да я разровиш, да махнеш това отгоре гадните думи, за да стигнеш до същината, която наистина може да бъде нещо важно, което да ти донесе бележка, която ти помогне да се развиеш. Че обичаш честни хора и че харесваш критиката и че оценяваш. Оценяваш. Да. Това е думата. Не харесваш, а оценяваш. Виж, какво правим сега? Къде отиваме? Никъде не отиваме. Ние си оставаме тук с Весо да си дурачкаме някакви неща. Ще кажеш, че не изгониш? Ще ви изпратя. Хареса ми. Всичко е позитивно. Много ти благодаря, че ни изправя. Не, си готина. Айде. Чао. Със здраве. Със здраве, деца. Айде. Отидох си.